Ето следващото сметище, тук в същия район. Може да видите пак за какво става въпрос. Там точно край пътя. Отново в гората. Хората си изхвърлят боклуци. Тук дори ми се струва, че има малко повече боклуци от съседното място. Може би защото е по-близко до по-главния път. Ето и нататък в другата посока има още. Може да видите. Битови отпадъци. Строителни. Всякакви. Явно е доста редовно. А тук, между другото, ако ви кажа, има потенциал да бъде невероятна поляна за питници. Най-вероятно преди е било ползвано именно за това, заради потенциалната панорамна гледка там в далечината, но явно хората са решили, че им е по-приятно да има сметище. То даже и насам има още.